моментът настъпи. Ще ви представя изключително иновативно устройство, духалка с конструкция наподобяваща Jet Engine двигателите и мощна струя. Дълго време се чудих какво устройство може да ми помогне да поддържам честотата на компютъра си и първата ми мисъл беше компресор. Но те са тежки, имат нужда от захранване и са опасни за компютърните компоненти, ако не внимавате с употребата им поради силната струя. Бях скептичен, когато ми попадаха реклами на тези духалки, но реших да тествам тази, която по мой опит ми се стори добре сглобена и не сгреших. Реших да закупя именно тази духалка от азиатския бранд Kika в подобрената си втора версия. Като основната разлика с първата версия е, че вместо бутон за управлението на степените вече е преместено отпред с потенциометър и много по-плавно регулиране на струята. Искам да ви занимавам с сухи данни, като какъв е размера на батерията или силата на струята, която така или иначе не бих могъл да замеря без необходимите устройства. Така или иначе това не е реклама, а ревю на продукт, който може да ви бъде полезен и на вас. Първото ми впечатление от изработката беше масивността на духалката, нейната солидна тежест и изработката, която според мен е на доста високо ниво. Духалката пристига в комплект с ръководство, две приставки за издухване и кабелче с накрайник Type-C. Накрайниците също ме изненадаха доста приятно, пластмасата, от която са направени, изглежда доста качествена и резбите работят много добре при навиване на духалката. В комплекта е включена и някаква трета приставка, на която не можах да намеря приложението, но ако имате някакви идеи, може да ги посочите долу в коментарите. Самата духалка работи чудесно и без приставки, но аз лично предпочитам за допълнително засилване на струята да използвам широката такава, защото тясната мисля, че прекалено много ще спира въздушния поток и това ще тормози доста двигателя. Усещането за high quality продукт, макар и китайски, веднага се усеща след като започнете да навивате първия аксесуар към него и начина, по който работи резбата. Тук ще посоча и първото ми негативно впечатление и то беше времето за зареждане, което отне над 3 часа, макар че беше на адаптер за бързо зареждане, но явно самата духалка няма такова. Като допълнение към духалката успях да се закупя още един допълнителен аксесуар, а именно такъв, който я превръща в прахосмокачка и работи доста добре, както ще видите нагледно малко по-късно във видеото. Благодарение на всички тези аксесуари, духалката се оказа много по-използваема и необходима в моето ежедневие, отколкото някога съм си представил. Като допълнителни полезности намерих нейното приложение в почистване на секция и разни украшения, които нямат нужда от нищо повече от просто едно издухване. Все пак реших да проявя любопитство към точното й тегло, оказа се, че тежи над 300 грама. Реших да ви направя една демонстрация след природата на няколко почиствания, като започнах с магнитния филтър на моят компютър, след което преминах към този за прахосмокачката робот. И съответно като последен филтъра на домашният климатик. Дори от кадрите става видно ефикасността на духалката, като се наблюдава как праха започва да излиза от филтъра веднага след стартирането. Направих едно профилактично почистване на компютърните филтри, макар че бяха в отлично състояние поради честата им ревизия от моя страна, след което почистих и филтъра на климатика.
Бях взел със себе си приставката, която превръща духалката в прахосмукачка и реших да симулирам един тест с натрошени листа, колко добре се справя с тази задача. Приставката събира целия боклук без никакви затруднения, макар че единственият минус на самото почистване чрез нея е краткият живот на батерията по време на чистене и то е само 20 минути. Преди връщането на филтрите по местата им, започвам профилактика с обдухване на питите на климатика, като много внимателно отстранявам цялата останала прах, пропусната от филтрите по време на работа. Същото упражнение повтарям и преди поставянето на филтрите на компютъра, като почиствам радиатора на водното охлаждане и радиатора на видеокартата, както и прилежащите вентилатори. Ако ви е харесал клипа, оставете лайк и се абонирайте за канала. Благодаря ви и до скоро!